Здравствуйте, потребители на YouTube, аз съм Ладвуд, с мен е Стаско. Мерехаба. И сега ще оцеляваме двамата на един мап тука. Представи си мапа. Той скочи тука в те мини тука, дарове. Аз открих... Нали, той ни пусна направо тука, тук що е генериран мапа. И мисля, че това място е много добро за оцеляване. Перфектния байом е това. Има си една там пустиня, джунгла, всичко. Има много крави тука. Само да намерим прасета, овце и всичко е готово. Ето, тук има и снежна гора. О, да. Всичко. Миксирано, всичко на едно място и ние сме по средата, може би. И много яко. Тук крави, ако почвам да ги броя, няма ми стигне. Не знам толкова числа. А, така пиленце, точно така. What the fuck, и сте фърчащи края? Това са най-лудите края, човек. Мапа, току-що го, нали, създадохме и още се е генерал към хората и може би да има, може да има в началото лак. Нали, Стасе? Добре, Стасе. Да, уи. Тука трепа малко крави, защото има много, от други ще направим ферма. Тук виждам, добре, тук виждам интересно дърво, ще го направим без интересно. Давай прави там къщи, аз се събирам тук и откова, да. Е, джунгъл вуд. Това ще ми трябва за слаб. Слабс. За слабс. Фор слабс. Ще изкопаем малко копани. Направо като влехме сервера напусна с тия 4-те итама. Няма значение. Ние кой знае какво. За 10 секунди се правят. Така че всичко е ток без жица. Сега. Сега изкачим нагоре. Точно така, да. Това не е шика. Ще копаме дърветата. После като слизам, става много здраво прибиране. Много са кефа. Да се, колко работи са брая? 9 айрон, 45 въглен. Е, бе. Вече 47. Еми, направо да измислим и къде живеем и да почнем. Еми, прави там някакви къщи. Прави къщи, ама... Трябва да измислим място. Хареса е някакво, напред с това къщи, после аз направя моите. Де си с някакво място, да направим там къщата. Тук само да не вземам да пукнат, ще направя че кажа не знам. Много дърво събрах. Поне ще събера ли? Като гледам. Надявам се това да ни е... А, крипърч. Най-сериозната поредица, човек. На оцеляване. Кобълстон имаш? 5 кобълстон имам. Сабир, кой си човек? Хоу. Че не трябва. Примерно мен и сега ще ми трябва за братва. И къде ще търся тебе сега?
Нямаш да портиш. Ти ще портиш пъс за мен. Спокойно, аз тук режа едно дърво. Идвам. Удрям дърветата. Ми за кирката се, ще да. Имам храна. То оставаш и на то баям да нямам храна. Вече не знам. Айде, идвам. Чакай. Писи, но кубаво съм събрах. Излизай нагоре. Излез там, аз ще дойда до тебе. Добре. Здравей. Здравей. Е, сега трябва да правим печката, тия глупости. Да измислим. Виж, там има такава гора. Красиво. Омага, човек. Къде? Казвай, къде искаш да почваме. Да я знам, там ли беше една дупка там, да. Началото, където напусна, беше най-добре. Да, да. Е, тука. Някъде. Е, хубаво. Сам че аз трябва да събирам дърво. Аз имам 60 и... Стак и 45 имам. Не преработен. Прасе, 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 стасе, прасе, стасе, прасе. Митко, още едно прасе. О, още едно прасе. Три прасета. Едното го убивам и другите го заслужавам. Хубаво, тогава не го барам това. Колко дърво имаш? А? Колко дърво имаш? Так и 64 ти казах. Не е преработено. Да, чай го преработам. Тън... Тън... 2, 3, 4, 5, 6, 7 стака. Мамау! Дай ми няколко стака. Така, добре ли? Да. После апдейтваме и то. Хубаво да седат тези животни тук сега. Сега направи един... Чакай, аз направя крафтинг тейбъл и ти направи печка. И остави вътре въглените. Не спича пържоли. Ти въглените с точно един стак бас чиз. Обичай. Още някъде дет няма да е къща. Добре, направи го то графтинг тия бой. Тук някак го шим, да я знам, няма значение. Ми къща ще ме е тук отгоре, няма значение много. Да оставям 18 пържоли да се печат. Чай една преден чист. Аре, слагай. 18 пържоли да се печат. Аз няма правя голяма къща. Не трябва. Аз тук така да, това да си го изравна. Ти така да. Имам две семена за ферма. О да, не сме мощни. 7-6. Спешно съм назад от пържола. Още една. О, е. Не трябва повече. За сега ще прекараме. Моята къща ще бъде малка, ама отдолу ще бъде страшна. Ще има подземно помещение с работи. И тъната. Нямах предикценти. Асе, where are you? Аз си къщата точно да до тебе това. Не бе, защото не говориш. Така. Арчуп са бе. Тук да новим синята лопата. Ако не ще ми дадеш една лопата. Малко си къра. Ще дам една лопата. Сега най-перфектното, перфектно нещо, което не е перфектно.
няма да се случи. Така. Много яки песни на баба ми. Така. Just musto. Matafasta de centro mesmo. Alamaro Hale, Aramaro. Que mole peixe é? Alumalo Fale, Retumeiro, saco medo. Alamaro Fale, Turcoyer, Maro, Vê. Cheiro, mataria! Isano, Fano, Rato, Manto, Mano, Haralia! Isano, Haro, Zatari, Condado, Radalia! Onde rodo, porco, coroco, moco, matoria. Bad boy, this is bad, the sexier. Чек, знам где ми идват тия талантите, съм такъв добър певец. Ого. Just to make the sexier. Адама духале, Мъкни, покивери, мъкни. мали. Алуха, алухале, ти не може да ми кажеш. Пусти ме, заглушаваш през една секунда, човек? Не заглушавам, бе. Ами за кого тогава, като искаш да кажеш нещо, се появява шума през другите? Нямаш. Кво? Появява се някакъв, как да ти го кажа, като шум. И все едно изчезва то шум, после пак се появява Еми, такива. кво направи? Не, бе. Все едно заглушаваш. То се Ме, случва. не заглушавам. Него. Изчезна шума. Батария. Така. Сега тук ставам си вътре всички глупости. Кой това е? Джунгъл Саплинг. Перфектно. Дърт, мъртвърт, всичко хакано вътре. Уф, какво направих тук? Е, ба, стъпки с такой. И баяра, че имам. Така, имаш малко така свали. Най-важното е, че всичко е топишица. Въй, крипър и гърмър, тук е поста. Чет! Ясно. Гръмна точно зад мене, човек. Мани ти гръм на къща, Но точно, виж точно къде гръмна. не? Сега ще го запълна. Не, че са оплеш. За теб Аре, скелетон, скелетон. че нямам храна, шо! Дай мяч! Окей, бай ма. Але... Метал, дай да ям нещо. Кука ли ни ти дай? Не, а, да. Аз ще пазя ги, не ги фърле. Хубаво. Бон мел. Къде да ям, бе? Ява е в честа има пържоли. Яла е в честа има. Чисто Има мук. паражули. Чисто мук е сексия. Арома руха. Добре, добре. Разминах се на коса. Мързна да пия. Чай да го печем то айран. Ще идем сега от джунглата през деня, като стане. Да вземем кобалстон. Да, в джунглата за Кобалстон. Ааа, кобалстон. За Но в тази крал ме сплаши, такова, бе. За... дърво. Не, бе. Дали, малко дърво ще вземем, ма и такова не трябва. Коко бинс. Какао. Хубаво. Да. Ферма да направим. Спокойно ги тарам, че чести какви трябва.
Чакай, аз ще играя и тауншип. Ти затова ли така само си афака? Давай тук да ще има едно дърво и колкото да се зарадвам да пасите и си пащам пъти. Ариле! Не е готово. Е, тауншип ще играеш сега. Той... Дай си такова. Кой ма би, бе? Хелп! Мамка му, отстоя се врата и ти ма биш, така ли, бе? Майка ти пая кари ма бутна, умирам. А! Мръдни! Ой, сори! Аз ли събия, аз ли умирам, ко става тук? Не знам ко става Ей, тук. да, да... Ох, не можа да скоча тук. А! Вкарваме къла, бе. Скелетон за тебе, бягай, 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 бягай! Е, къде да хода? На Тънтаро Хантуро, бягай, че... Скри се така. За тебе има скелетър. Няма, бе. А, да, има. Е, хубаво, че ми врата, ама! Де лови мене, бе? Ама, ей, педал. Я ба, виж го то къв. Това лъкша падни, бе. Пани мазята. Мамо крипър, мамо крипър, мамо! Къде бе? А да, а аз Излез си от чом. къща! Махай се от къща! Чом си у нас. Само да не е някакъв крипър вътре, че... Чакай, мама! Вай, паднах! Умирам! Ай, Вай, умирам! малумникус! Вай! Влизай, затваряй веднага! Не, не, стой там! Рима! Ани, бе! Вай! Гей, бах, мамо и влизането! Точно Затваряй! крипъра! Крипъра беше! Затваряй! Мамо! Точно крипъра беше добър човек, точно пред тебе и аз пиша тъпа лани. О, чик! Ко правиш, ме? Мамо... Вай дала на Куш почивка прайс! да си сипа кола. Еми, няма легла. Не може се наспим да Ами стане ден. шем за овце. Овчикон. Овчико. Ари, разбуждай ги тия, дай да направим. Не, бе, не ти ги прави. Зе да става ден, зе да става ден. Обаче, все още съм ерген. Единствено, мета сексия. Или костачи. Хасмукар. Малечик. Брррр. Ей. Тук не мога ли да го трепа? Това беше нещо, да, такова, да. Ма нищо ни фърли. Имаш ли пясък, а? Трябва да ходим до джунглата. Нямам пясък. До Гуджук. пустинята. Ала, ей, Гуджук. Имаш ли Да, аз тебе... излизам, кой ги чакам? Имаш ли такова, бе? Кобълстон си. Не. Ко става, пич? А, Типа Тарзан? в къщата ми влизат. Охо, лък падна. Бас, чиз, чиз. Ми така е, като се мъчиш от сега да правиш големи къщи. Сега ще трепа с лък геса, ко става. Фу. Хаяхо! Мой дала гръмна. Умря ли ба? Умря! Вече. Е, събрали стрелите? Ява Къде още са те ви? един! Ти стрели от крипър запускава. Не откри първо, защото я сцепих с А! стрелите. Гънпаудър! Гънпаудър. Паудър се казва, Пауър. бе. Паудър е. Добре, аре да изперкваме тук да ходим за такова. Останем Ти всичко си тук. направи къщата, не ми спирка едно. Уф, затварям покрива и това другото тук ще е с прозорци. Празното. Имаш ли ледър? Да еш какъв автомобил ще си направи? Нямам ледер да се направиш автомобил. Айде да ходим в пустинята. Да отивам иди. Чай си запуша по-криво Just a кръст. met to sexy. Айде да отиваме. Ами ай. Аз Мамо! не съм си оставял тук нещата, ама... Аз оставям тук нещата в честа. И Оставям да само... са печатени пържоли. Оставям в Мамо! честа айрона. Ох!
Правиш ли човек, не е натам по сината. Стари. А, кошка, бас чиза. О, не Айде да спорим тази кошка някъде. Ами, ще трябва още една. Няма, ни трябва да затворим. Имам семена, имам семена. Ари, ще га вкарам в моята къща. Вкарвай га в моята къща, ари. Ари, пич. Я бана един, един път, като селяхме колко ги поцела тия кокошки. Помниш ли? Чакай сега. Так. Опа, тук намерих три кокали. Айде, ева три кошката, три вкъщи. Добре, ари, на къде е тази пустиня? Ами беше към джунглата. Опа. Беше на спауна. Ей, дай да си сетним хоума, иле. Дай си сетним хоума. Влизай вътре. Как се сетваш то хоум? Сет на коя на черта хоум? Не, бе, на коя на сет хоум. Хоум сет, бас, чиза. Аре да изперкваме. Аре че са на тъм, къде е тази пустиня? Ами човек до спауна, бе. Ами изда спауна. Ами е нататка е спауна. Мата фато джентълмен. Овца. Аха, аха, херей, херей. Лъжец. Я виж кой тук е няколко овци. Овци има. Ох, би има нещо. Нарича се Таси. Охо, сокересто има манго. Не, бе, не, ко да прави, бе. Ко бе? Шмате, ще ми да ги заведем, да ги размножим, да станат повече. Пшеница имаш? Имам, мадя, не съм такова. Ами такова, поне можеш да се запаза до тогава. Сега ти нямаш три вълна, ама убил в цети, нали? Имам две, ще убил в кина. Тогава ще ми да имам повече. Just to make to sexy, ой. Оф, дай, кога се навираме в тия джунгли тук, бъде да ходим в пустинята. Ето овце! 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 Крепи е, аре аз чувам търса пустинята. Така, обид... Аз намерих овце, мама, тук 100% е спал на овце. Чакай, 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 стой се. Set warp овце. Ява до мен, до мен работата, да вижда какво става просто. Добре, бе, аз все пак наблизо видях, виждам, гледам. Мале, тук е... Брат, фу! Добре, гледам. Ама ще си ги закарам и до нас после. Добре, аре аз чувам търса пустинята. Става пустиня, мама, о, много овце. Че да правиш в пустинята? Аз... Ба, тук намерих някакви дървета, саш ги. Аз трябва да ставам човек, ще дойда след половин час, сигурно. Така че, айде, чао. Айде.